Витам всички, аз съм Doom Gamer. Welcome back to Let's Play Doom Eternal Part 3 Фаталния епизод и фаталните мъки на Йорданец продължават. Продължаваме с нивото Супер свинското гнездо на свините. И сега трябва му унищожа сърцето. Тук стигнахме до сърцето на това дъж. Там има нещо. Така, и... Мея път съм изпуснал да видя как се вижда самото сърце вътре, както птино голямо дъж. Да, и тук ще вземем в този епизод евентуално менгеменска картечка. Така, информация за това място. Пати роботите са се били с свините. И пак не сме успели. Мой така нещо. Там майте, какво има чая за да разгледам? Ето тук дох. Гледайте! Гледайте какво тъпти! Тъпто някакви големи геми. Чай са, не спусне баснеш! Тук иска червено така, там в началото синьо. Ще се подриска, чай са. Тук има неш. Чайто! Излъж двама същито и манкия бис. Нямаш гадата! Та-та-та! Копеле да ми блоки! Тук какъв автогол! Къв автогол! Искам бих си живот такова му бина тука ли бе! О, да! Няма да позвана, на но! Аз тук да видя аз бях това пък. Тук ги жули тъжко. Така. С някакъв мощен блуд пънч. Ама си искам бих тъпия живот, съм тъп. Ох, тук някакви ви огнени мъки се вътат. Някакви токсични геми. Чая. О, зобита. Така е стъла. За малко трипъл килмаяк. Чая са. Кво е това, бе? Тук има нещо, а? Някакво бело костимче. Чакай. Тук ми го дава се едно... Има чалендж, а то всъщност има червен туча. Кво е това са? Някакъв свит костимче. А, пазиме от токсичните течни геми и токсична вода. Но с времето деградира. Значи им само някакво пело време. Ууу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 уooo баси, много си пидоста, бе! Веднъж душата ми да бъде изконсумирана, няма да има страх повече. Стега маняк ми дънка! Там има много хелт! Кай го взел? Тук не знам, ще мога стигна. Това е голем риск маняк. По-голем риск не му. Знам как го стигна. Сега ако успея да се върна за най-големия. Че тук има дъжо! И ще се пълсъръж пропадам от течните говна! Не, аз мога си хода тука, бе. А то се консумира, което е дъж. Ух! Че толкова бърка, но не знам къде съм. А, ето го, бе. Дали да изкум. Тега с тия чаленджи, бе! 100 хи чаленджа. Некои ви дълзеше. Или има пича на пайм. Да видим за какво става въпрос. Ох, то същита блокираме да го фана копела! Леко ти дължиш, а? Долу ме стохи и свини.
Долу. Ама аз имам време, бе. Аз се пръцках. Аз какво трябва да убия, реално? Нещо ще се изсърва тук. Тук ще ме фая дриск. Яш! То се е спена, бе! Мата! Мата! За част от секундата фанах го! Но вече ми дават такова! Ле-ле! И си подучих точка! И се съвърнах тука! Ле-ле! Най-голяма късметлина на тази земя! По-голям не имал! Чай са! Добре, бе! А на там кой има? Живот! Ох, тук се прецеках малко, че аз взема такова! Вземи го, бе! Вземи го, че ме консумира това разяждащо токсично зелено говно! Така, чай ми сега къде съм, там имаше е такъв за точка. Ам си взех живота. Можех да има два. Стига, бе! Как лета? Е го червена ключ! О, сега имам достъп до сърдечния чамбър! Чаре! А тук е то! А така! Вече го видох аз отде. Не! Ама ти оцели газягата! И сега ще дам обрел газа! О, това ми е свършило! Почава ми взима от бдонят. Вие луди ли сте? Тука нема ли такова, бе? Искам такова днеш. Да ме консумирам, може би аз вече нямам брелото тук. Малкото сладко, Пинки! Пинки Уинки! Сега ще взема картечка! Чакай! Но тук ли бях? Чакай, ооо! Папай! Това мъсен свински рицар. Схъбих си кратечката и на голова обих. Добре, бе, защо не можах да се... Аз може би имах нещо, не изпусках ли? Може би не. Може би трябва да падна тук, чай се. Чай, че тия му ставиха възниква кръв. Трябва да се сръжам деку. Ао, тук ще се кача. Това може би е телепорт. Да, тук е за да взема кратечката, беше капан с 100 рицар с мечове, с тази бачица и ми взе цялата кръв е го е върнах се, аз си знам. Как се пръцках. Ох, сега това толкова ме пръжне и умра и си изхъбра живота. А чакай, аз съм тук също. При голямото сърце, гледа, това ако го убия напълно, не знам. А, отключих някаква стая. Значи те са... Неки две ги би изактивирани. Ама някой е свира ме гризне. Както не имам кръв и съм до там, маняк. Сега сърцето ще го изпъра! Много го настудеш! А, 50% енергията се върна. А, имам още нещо да активирам. О, не съм унищожил напълно сърцето. Та, ме е алтернативен път, не мога ми от твой път, е глукия вега. Чакай сега. Виждам такова за фаза. Ново нещо. Его. На кое ли немам втората фаза? На роките и на плазмата. О, на Ченгена със сигурност ще туим. Защото нямам от две точки. Не, то минимум е 4. Добре. Ама тук имам 4 точки, ама то ма е 4 нищо не стоя. Така че ще вземаме 5 минимум за нещо. Да, тук не мога ми отвори, сега трябва да потърсим алтернативен път. Тук ще ме накарат да дрисна. Ето, то точно си поръжава, ама. Нема да стане тъй. Тупти. Айде го е. Яш! Тъжа! Тъжа! Тъжа!
Мале, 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 как съм ръбнал мъсточе! Тъжа! Лях! Заклахме свинята. Си взех кръвта, ама са тоа ще би и шиба. Чай същита. В твоето сърдечно сърце. Ще я кажа ядро. Тега говори маняк. Ето автоматична карта. Тук има такъв. Тега дърга! Има ток. Тот нека от другата страна. Кай го стигнал. Тук копана няма да стане. Чавим да, ама няма да стане. Е, Силфа има, че го стигна. Се толкова по-притеснявай. Не помпай! Не помпай! Тежи! Ой, нямам патрой. Та нож. Трябва да сажа, ако шот не се издържи. Не замахвай, маяк. Спори голямата батка! И аз нямам за газ канон. Та нож. А не имам бе, това значи 8 изстрела. Тъжа! Аааа! Ох, това е тъпо! Чакай, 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 чакай. Е, с това трябва. Еееее! Ба, те аз го разфасувах! Чакай. Вид, стия щитове. Ще ми едете говната, ей! Еееее! О, това е живо нашо. Еееее! Ей, бе ти дължаше! Чакай са. Види блядски. Това е балдък бедродич. Мамазим от кръвта. Как да го взема, ела там? Ех, сега трябва да заобиколим аз тук. Да, стига се сега тук, като заобиколим. Сриздам ме с поя някой черви. Затворена. Кога бе, кога ще се отключи? Сега като твоя... Ето екзотичен черп! Кво спои са? Къде знам. Къде бъдеш? Съм някакви свински неща. А, ето отворило се. То се води усикът, маняк. Ай, хафте, чай да си турим на кратечката. Това се отчетворява, имаше го и в предишния дом. Това е много яко, нещ. А да от кво е? Някакъв щит. Това събавя тежки таргети бързо. А това е някакъв щит. Взимам по-тежкото за момента, па ако трябва напред ще имам и това със щита. Със сигурност на всички ще имам фазите. А така! Сега съм тежък! Чай са! Бе, тука кака се отвори, бе. Тук е банеш. О, тука ми е пъти, ама не би да. Чай да разгледам. Това ли е маняк? Отваряй! Не пържи бе! Неко ти дал за ши. Това е сега, защо не знам на къде е само аз за... Нещо не съм направил аз. Стига! Само ме пържи! Ох, нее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 
Чакайте, па, аз изимам телефона, то се е видел. Писта ми да гледам. Хора! На другите им се отваря това. Фо? Човек не мога почва от начало, бе. Все едно съм изпуснал някой. Да оттрепам.
Чайте да пъзра да последния чекпоинт. Бати, намирам само бъгове в тази игра, а? Може ли такова нещо? Къде е катечката, бе? Хайде. Може ли такова нещо? А, така. Загубих пак 3-4 минути. Маста маймана. Има був тотем! Трябва да го щупа! Къде? Ще трябва май пълно те го убием, защото не знам къде! Сега ще ми отидат животите заради тия свине. Тига пъца, бе. Умирам, Сега пъца, маняк. Ще ви разцепи, бе. Сега спорта още свине! Къде е това? Де помпай! Ей, тука се спават! Уху! Тук си век панал, ма! Къде е това буф тотем, ма? Няма да позволя! Вести, бе, бъде! Ой, бе! Спами некъде. Тук има живот, да! Ей! Стоя, бе! Не изпускам нищо. Не знам, влизам тук в дълбоките дупки! Че го взех този живот! Чакай! Не разбрах какво стана. Майя. Ба се съви в дупката, ло. Не съм това някакво изяждащо живот. Добре, бе! Тега толкова ги мина, че не знам какво ста. Къде съм, братко мой? Къде по тия гиби се скача според мен? Ще се доста огни! Стега! Ея стегат! Как да стигна? Чара! Иде, къде трябва да скоча? Обаче е много тежко с тия мангари тук. Много! Защо ма? Ще ми отиде и дуя живот! Вие не ми давате мира, те се спамат. Ай, стига, ле! Слизи да ме убият, трябва да разбера да къде съм. Тук има някаква шашова схема. Да, е тук трябва да се качи оттам на стената. Е там трябва да се кача! Как да стана? Ей, ле! Виждам тотема, маняк! Виждам пръчка! Та пръчка е много високо, бе. Сега мога да стигна. Как да стъпа там, бе? Не знам как да стъпа там. Fuck you! Тук е пак губа, бе! Това ще ми забиде живота. Защото не знам как да се справя с тази ситуация, майя.
По-свинско ниво на самия. Честно да ви кажа. Това ще тук ще ме върнем. Няма да пъзвеля! Айде стъпи гола, бе! Аз не знам как да стъпа гола, бе! Няма па той! Те мъсти свиди долу. Айде бе, айде бе! Айде бе! Век почти стигнал! Ба, толкова съм близо да стъпа гола. Аз това не мога да сбъра. Тук нещо много жестоко го сраха. Тига копале. Как да стопа? Пак те да гледам от тъпя телефон, а? Чакайте малко. Хей да му седи! Лекъв съм тъпак, няма да позволя! Добре, че това баното. Аз тази руна добре, че я взех, защото нема живот. Чай му бият ти огнени мъки! Видяхте ли? Копелета! Това е много шибано, бе! Аз човек мислих, че долу е само тайна. Чупи го това! Това е паден пани. Не пъцай! Лях! Не пъци, че како демона ми изяде! Съоточена батка. Е, сега ще стане. Споко. Ще няма се занимавам с вас. Война! Мръсти! Трябва в камна, как отдема на такава бълбичка. Пъцай, маняк! Да щупа това нещо! Лох! Бъде долу! Тук ти е единствия шанс да оживееш така, и да че не бъда дежда. Ох, това са тия големите пипала на голямата свиня! Чай! Не, че ще би зле. Тага. Хел, сей! Тага. Как се има пръчка, която я използвам за стената там. Тайна! Ей, броня! Вече я видох. Добре. А те колко тежко! Така! Големата кутия. Дай тая моята маяк, че се лъжи за дитя гъби. Така. Тежки роботи. Терминатор са увеш. Чай се хчи. Голи с побъл. Бърхо. Некъде ще изпустат дълж. Какъв са ти дълска батерия? Не, отгула некъде.
Той ще мога да стигна, маняк. Не. Не от тук. От тук, там. През тия огън и кълбенца. Не, как ще имам? От първа път. Не, уригам се на чесън. Бай, какво ми изсипваш? Огнени мъки, о? Ако не дал, защо? Какво пак ще дъркаш? Няма да те слуша, мама. Ич! Там само тук има сантиналска батерия. Там има тайна. Как се взимала? Чай. Има нещо велико. Нека да се скача. Откъде се скача, оди ми кай. Стига с тия руди, бе! За какво ми е? Аз имам всичките необходими руди. То ми дава руди, като не виждал. Изобщо няма да се занимавам аз. Тук има някаква стена. С ключ. Чакала! Еш! Замързи тази свиня! Да, указа! И ставаш на супато ми лайна! Чакай! И аз мога пържа. Ооо! Тук вече съм дих, че тази батка ще ме сцепи! Заклахме! Чакай! Батката с мечо! Тя е доста жесток! Тук пак токсични мъки. Че няма да ги траем аз. Така да се кача. Ключа, грузата, гебите. Чая са. Тук има костюм. Давай бързо. Хабодич! Ва, това ми свършва, моля те! Ще остана без... не ми свършва, добре. Ще стана без диш. Е, тук ще има нещо, някаква битка. Нещо тежко ще има, Чакай. Трябва да бъдеш по-пецизм, въпреки че имаш това за токсидите, ама. Така. Долу има ли нещо? Ема ли? Няма нищо. Ешки скоко. Чакай. Още амулетка, взимай, тук взех сумата ти в това, в това мамия четвъртата. Още от първишия клип. Вече ги съзирам тия геми, защото иначе ме нема. Иначе съм покясал аз, чакай бе! Тук е станало. Не е бил там, майче от там. Маймуната Йоданна! Яш! Дабл кил! Ката зомби, бе! Ръжи тази гъца блецка! Чест се! Ей, черволяк, то трябва да е замързителни говна! Яш! То се разпеда, бе! Чакай сега! Ако си не ключ! Чакай! Много важно нож! Ай бе го изпита. И тогава ще се просър. Тук всичко съм си взел долу. Некви капанчести свини. Чакай, маняк. Нинджа, убит! Тук пак в токсините, вече съм на 50. Максимално въздуха, стой! Тук вече има завеждаш. Така може. Тво става, бе? Дело! Как го щупих кетчманият! Значи това възстановя! Бяш бомба! Бате, какво става тук? Това ме свеши. Яш тук бъдеш! Леле, тук как оживех! Това беше нека филба. То пълни. Оживяването на някакви косми. На коса, мей!
сърдечното часа. В белодробната плевра. Бате, как се пръгана. От капак излезе, къде беше втората тъжка битка. Чакай, това ще ми спържа отгоре. Чакай, аз не ги виждам тия лайна отгоре. Ще ми жуват. Къде бъдаш. О, тук е за тайната. А та, още в началото. Сатанински зайс, зайшки лобом. Да слушаш тъжка зайшка музика. Чакай. Бате, какви си тия обуви, бе? Чакай, бе. Тук ли съм? Може би? А може би да. Защо се въда пак тук? Егле. О, да. Сега ще има нещо тъжко. Чакай да се приготвим някакви гемини лъжи. Че ги паят стилт. Мръсти, анах, нутрон. Чакай, мрак. Панако! Откол ще една свина. Как го доджна, копела! Няма да ми се правиш на... То подсекът е такива... Ми се правиш такъв професионален са! Не си познал, а? Къде сте паци? Уху-ху! Яш! Яш! Така почва да гърми! Става битката да спра... Ще я изключа комповицата, че не се знае колко тъжко ще гърби и ще се пусъра. Кази ми тая кръв тука. Пак нямам пътове. Само това ли беше? Само това ли беше? Искам да знам. Откъде ги вкарам са тия свине. Ох, ме сърби! Мостака. Нека кръв, ама. Тук си вкарал жълто. Вкара и сията свина. С очо. И сега аз тотално ще се отвори долуто. Червеното дъж! Много някаква тъжка бария. Ай, ще имам достъп до втория генератор. Това не ме доша. Бате, как си имам някакви дъжки сколко. Мале! Остава тук, бе. Към че ще спусна някоя самогъща в тайна в тия плоскост. Тия мушки им не бъде, така че... Какви тъжки дупки! И то тесни да ти каза. Под секрет. Еле! Тото дъж! И сега ще замия това сърдечно ядро. Това сърце. На свинската изродска база. Сега ще се пръсна, нали? На свинско нощо! Ай, сега ще мога да унищожа. Тук се върнахме, къде беше затворено второто място. Сега ще си заминеш, маяк. Ще пръснеме това нож. Пръжи го тежък ток, маяк как се стопи. То не става нищо, бе. О, макил си ми. То ще гръде, чакай! Има време! Сега става насирана! Чакай. Ебе! Ще става! Да, всичко ще гръде, ло! Ти е утлица! Даже изолита трепа, ама! Не бе, то ми свършва, маняк! Не бе, то ще свърши, всичко ще стане на свина, блядка! Качи се бързо! Къде? Боля! Взимай! Бегай! Батик, не бе да правите така, бе! Тук сега не знам как ще го оживеем аз. Тук не знам, всичко трябва да замръза! Фали го! Фали го, че половина минута ми остава! Бате, не имам хубаво ръжи, ще се сцепа! Фи тежки дупки! Дали колко е напрегнато! Свършва ли? Искам скоро да свършвам! Къде съм, бе? Споредах свиня, бе! И аз няма да издържа на напрежението! Дай кръв! Да! Успях! Сега ще гръбна това нож!
Тежките пръчаляци, свинско, демонско, сатанинско месо. Всичко се разпан. Минахме нивото ли? Минахме на нивото, аз съм велик. То доста сполучливо време. Сега ще резнеме път 40 минути. То клип, иначе би е 40 в момента. Ох, тук за малко. Три глори кило на пинките. Е, маняка, съм напил две. И за малко да пъдъча така сантинелска батерия. Е, това е дошо. Чакам колко неща съм изпуснал. Ей, вел, 5 точки са да такива. Ей, 2 сантинелски батерии. Ей, ще да отключа сега още една фаза. Ще да отключа точка. Много ме яд. Ей, един обул съм взел. Ей, 3 играчки съм изпуснал. Как мига трябва да спирам, маняк? Сега ще гръмна тежко. Ако ви хреса отчал. Ела. Ще си изсипя нещо жестоко. Чао. Къде ми е копчето, нищо не виждам.